Здравейте хора, аз ви давам съвети как се играе 99 дни в гората и примерно ако сте с приятел, който, ако е приятел, вие можете да обикаляте, и да събирате дървета. Ако сте трима, може един да събира храна, другия да разследва, другия да прави огънят. И това е много важно, защото ако някой прави огъня, вече може да на 3, 4, 5 или 6 левел. И ако събира храна, така няма да умирате от глад. Ако изследвате, може там да намерите газови бутилки или въглени, което е много добре. Да, и това. И също е важно да събирате бенджес. Това е много важно, защото можете да съживите неща. В медкит можете, с него не се съживява, с него ти можеш, примерно да имаш малко кръв и като си го направиш там като го отвориш в играта и ти става на зелено и ти е добре. И като спасите децата, ние ви се увеличават с това. При първи. И също така, да забравих да ви кажа, че леглата дават с 1 или 2 дни повече, защото те са много важни, за да се строят. Само че те са по един път всички. А децата също увеличават дните, което е много хубаво. Ако искате да сте силни, да оцелете много, си направете база. Защото, примерно, ако там си направите ферми 2 и там направите и си си крафнете такова, което прави манджа, оставяте го отгоре над фермите, отгоре и го там. То само ще си прави. И от него, тези, които защитават дървото да не се намокри, си слагат от двете страни, почистите няма да ви виждат. Вярвайте ми. Искате да го направете. И там, ако си направите, го оградите с най-различни, с тези, които отнемат 12 дърво, те също са много добре. Стените от дърво, те също са много добри. 99 дни гората е много хубава игра. И това е за сега.